Чух за теб и те забравих, но те видях и те запомних. Преживях те, но се върнах, за да остана. Чакам те, целуни ме на събуждане, отсъдни ме на разсъмване, носи ме и не казвай никъде. Гледай ме, с очите си пробивай ме, за причини убивай ме, отнесени от никъде с тебе сме. Най-важното нещо в живота е не какво имаш, не колко имаш, а колко имаш. Ти си моите следи горещи, от 1000 разтопени свещи.